Здравейте и добър ден! Докато мислих този панел заглавен дезинформация и пропаганда, се сетих за началните години на моята кариера, времето в Югославия, ролята на пропагандата по отношение на този конфликт и медиите в Сърбия. Хората тогава направиха избори, които може би бяха изключително неочаквани реално. Сещам се за Радован Караджич. Представете си го в Twitter или в TikTok. Макар че тогава те не съществуваха, но е плашещо да си го помислим, дори само си помислете как това щеше да се отрази върху войната. А по отношение на Русия, социалните медии могат да бъдат изключителен инструмент за разследвания. Може да независимите медии да достигнат до хората, да разкажат историите. Не знам дали имаме отговори, само мога да кажа, че се радвам, че Радован Караджич не можеше да бъде в Twitter. Но е важно сега да говорим по въпроса как може журналистите, медиите да се противопоставят на дезинформацията. Чуваме, че живеем в свят на постфактума. Какво означава реално това? Реално дезинформацията, всичко това не е някакво ново предизвикателство. Но сега имаме изкуствен интелект, създават се алгоритми все по-сложни, които е трудно да бъдат установени, разкрити, управлявани. И така виждаме и дори по време на COVID-кампанията какви ли не неща, които се случиха. Антиваксери, как се оказва натиск, влияние. Брен по-рано спомена за изборите в щатите. Имаше такива, които са против изборите, които подкрепят Тръмп, които бяха срещу Тръмп, кой как се представи. Смятам, че просто хората са вече изтощени, изчерпани от всички тези конспиративни теории, дезинформация. Хората искат политици, които вършат работа. И не искам да звуча наивно, но не са малко политиците, избраните политици, които реално фактически отричат изборите. Малко по-рано Брайан говори за тези сандвичи на истината и смятам, че те могат да бъдат много ефективен инструмент. Има надежда, има и роля на медиите в целия този процес. И сега ще представя членовете на този панел. 5-10 минути ще имаме представене. Ще започна с Софи Верите. И тя е изследовател към Института по сигурност и международни въпроси в Лайденския университет. Конкретно насочено към стандартите, стратегиите на малките държави, влиянието на медиите, стратегически комуникации, наративи, технологии, както и работа в източните държави. До Софи седи колегата ни Алексей Ковалев, разследващ журналист от Русия. Той работи за медията Медуза. Вероятно сте запознати с нея. От март тази година той вече е в Рига, Латвия, тъй като реално беше сложен в черния списък от Русия. Той работи и за други медии, Guardian и така нататък. Той също е бил в щатите като стипендиант на World Press Institute. До него е Венелин Петков, независим журналист, който започва кариерата си в BTV.
директор на новинарската рубрика и на други рубрики. Венелин също така прави страхотни документални филми. Единствения, който е получил престижната награда Peabody от от САЩ. И така, Софи, да започнем с вас. Вече споменахме пропагандата. Аз лично говорих за пропагандата по време на войната на Балканите. Дезинформацията. Как медиите могат да се борят с това? Имам една кратка презентация. Но да сложа всичко в контекст. Преди да започна като докторант и изследовател към Лайденския университет, съм завършил Оксфордския университет, магистърска степен по философия и история, така че поглеждам на нещата и от философска гледна точка. Работила съм и съм изследвала държави в източната част на света. Радвам се, че ще можем да говорим точно по този въпрос, който аз следя някъде от около вече 10 години. Първо искам да се спра на пояснение на основните така концепции, като дезинформация, пропаганда и така нататък. След това, на това какви са проблемите, с които се борим, и третия въпрос е как да се борим, какво можем да направим. И сега по отношение на самите термини. Самия панел сме озаглавили борба с дезинформацията и пропагандата. Какво е пропаганда? Това е информация, споделена информация с цел на популяризиране на политическа кауза, но често, макар и не винаги, това може да бъде подвеждащо. В някои части на света това, което е дипломация, се смята за пропаганда и обратното. В крайна сметка до известна степен зависи от гледната точка. Дезинформацията, от друга страна, е преднамерена и систематична манипулация на информацията, която заблуждава реално аудиторията. Обърнете внимание на така преднамерено, умишлено и систематично. В крайна сметка и тук има субективен елемент, защото отново различните хора гледат по различен начин на намерението за нанасяне на вреда. Понякога аудиторията или публиката не е изобщо наясно, че дадена информация е объркваща, подвеждаща и така нататък. Има и още един термин – мисинформация. Това е некоректна, объркваща информация, често представена по един хаотичен начин, разбъркано. И все повече са потребителите, особено в интернет, които получават информация от множество източници. И в крайна сметка алгоритмите се разработват така, че да ви насочват натам към неща, които вие все едно вече харесвате. И така, защо стигаме до този информационен хаос? Ами има различни исторически и социологични фактори, които влияят в този смисъл. Какви са стратегиите? Кой стои за всичко това? Какво можем да направим в този смисъл?
политическите играчи трябва да играят бързо, да действат бързо. И аз смятам, че е добре да отстъпим назад и да разберем защо изобщо е на лице проблема и защо имаме проблем, който наричаме дезинформация. Различните проучвания в областта на дезинформацията се насочват към различни фактори. Често източника е от Запада. Става дума за дезинформацията, която има за източник Русия. Но е факт, че често критизираме Русия, но също Китай, Иран, Саудитска Арабия, Венецуела и други, които използват различни стратегии и наративи. И така Западът трябва да се справя с този проблем, който е дезинформация от Русия, но също така е дезинформация от други източници, както и вътрешна дезинформация. Вече на няколко пъти споменахме бившия президент Тръмп в Сърбия, в други държави се използват дезинформация за постигане на определени политически цели. Проблема с дезинформацията ни кара по някакъв начин да се опитаме да управляваме по-добре този информационен хаос, липса на ред. Сега, разбира се, средствата за комуникация вече се промениха, социалните медии се използват наистина експоненциално, информацията се разпространява бързо, свободно. Промениха се бизнес моделите, разчита се на реклами, които пък разчитат на вниманието на потребителите. И все повече се търси емоционално и по-сензационно съдържание. Но дори и това се променя. Очаква се, че медиите все повече ще се финансират въз основа на абонамент. Добре, но хората искат да получават повече информация, така ли е? Все по-скептични стават потребителите, което реално е добре, защото света не е перфектно място. Те стават по-критично настроени, на нас ни е необходима повече критика. Но дезинформацията е толкова мощна, защото разчита на съществуващи митове, легенди, предубеждения и така нататък, т.е. не на разум. Появяват се множество въпроси и всичко също така се свързва с скептицизма, цинизма, но това не е нещо лошо. И може да използваме руската поговорка «доверявай, но проверявай». И така, какво можем да направим, за да управляваме този информационен хаос? Има различни политики, обикновено свързани с международните въпроси, с политиките за сигурност, насочени конкретно към Русия и Китай. И става ясно, че проблемите са както идват отвън, така и отвътре. И колкото да ни е некомфортно да признаем, има токсични цифрови платформи, има вътрешни платформи, има политически елит, който реално захранва този информационен хаос. С една дума, много е трудно да преобърнем нещата. Мисинформацията се основава най-вече на емоционалните и когнитивни реакции на самите потребители. И пак стигаме до въпроса какво можем да направим. Ами да изградим устойчивост и издръжливост на обществото чрез гражданско образование.
чрез развиване на критичното мислене, медийната грамотност и подкрепа за качествена журналистика. Това означава, че ще е по-малко влиянието на дезинформацията и мисинформацията. В някои държави, включително Обединеното кралство, вече се прилагат подобни стандарти. Необходимо е също да се даде възможност на научните среди, журналистите, изследователите по-добре да предадат своето послание. Да се окуражат реформите в цифровата сфера. Защото в крайна сметка всичко се развива на глобално ниво. Но често има частни играчи, които ръководят целия процес, като Мета, Фейсбук и така нататък. И така, тази публична сфера, тя трябва да бъде публична, трябва да има повече отчетност, прозрачност, плурализъм. И пример в този смисъл закона за цифровите услуги, закона за данните и така нататък, който се очаква скоро. И още нещо важно е, че трябва да се справим с недостатъците, от които реално се храни целият процес на дезинформация. Защото забелязваме, че младите поколения вече нямат илюзии. Западните демокрации наистина показват симптоми на корозия. Ясно е вече поляризирането на обществото. И така, че освен да се насочим към симптомите, най-важно да се насочим към самите корени, причини за загуба на доверие. Няма лесно решение, но аз лично гледам на дезинформацията, пропагандата и мизинформацията като нещо положително. И защо? Защото това е предизвикателство, но като всяко предизвикателство дава възможност за избор. Да се чувстваш заплашен, да се страхуваш, да не критикуваш или да погледнеш това, на това като на възможност за взимане на по-добро решение, за изграждане на устойчивост и растеж. Алексей, you're next. Алексей, вие сте следващия. По колко сандвичи наистина правите всеки ден? Да, за вас това е предизвикателство наистина в ежедневен порядък. Вие пишете не само, че пишете за Русия, но го правите извън страната. Разкажете ни за проблемите, с които се сблъсквате. Някои от стратегиите, които използвате при отразяването на фактите, на истината. Здравейте! Аз наистина 2018 година бях стипендиант на World Press Institute. Редактор разследваща журналистика съм на Медуза. Медуза като медия беше създадена 2014 година в Рига, Латвия. Точно с тази идея, че някой ден ще ни трябва база извън Русия. И това беше стратегическо решение, което се материализира март тази година, когато трябваше да евакуираме всичките ни 25 души, журналисти, редактори от Русия, в това число и аз, заедно с семействата и семейство ни в деня, в който руският парламент, руската дума, прие закон, който първо ни затваря устите и второ узаконява тази така наречена военна операция, която дори не наричат война. Аз се занимавам с нещо, което, по което
общо взето действам по пътя на пробата и грешката от 2015 година, то е свързано с разпространяването на лъжи в обществото, нещо, което от 2015 година се опитвам, на което се опитвам да противодействам в Русия, като започнем с отрицанието на войната в Украина, която за мен и за повечето ни сънародници започна в февруари тази година, но де-факто само началото й беше 2014 година, когато Русия навлезе в окупираните украински пристанища и през цялото време твърдеше, че това не се случва. Гледах телевизионни репортажи и по руската телевизия, държавните медии по това време и си казах, че сигурно съм единственият човек, който си дава сметка, който колко всичко това е откъснато от реалността. Виждате руски военни части с руски униформи, само без отличителните знаци. След това излизва Путин и ви казва, че това не е вярно и че тези хора не са там. И тъй като имах вече опит с писане и превод на материали за Русия за редица чуждестранни медии, защото преди Медуза бях редактор на друг един сайт sme.ru. Там превеждах от няколко езика, основно от английски на руски. И го правех само за да могат да видят моите съграждани по какъв начин се отразяват тези въпроси отвън. И тогава започнах да забелязвам едно от любимите средства за дезинформация на руската обществена телевизия. И това е позоваване на външни източници. Примерно казват, чуждестранните медии казват, че еди какво си, да кажем, че подкрепата за независимостта на Крим на Запад расте. Дори в момента с всички тези антизападни и антиамерикански настроени, основно по руската обществена телевизия, основният аргумент, който се привежда, е бивш служител от Белия дом твърди, че повечето американци подкрепят независимостта на Крим. Това не е невярно само по себе си. Тук вече им идва щекотливата част. И точно за това работех в този сайт. Ако потърсите в Google, се оказва, че това наистина е човек, чието име е цитирано, който е бивш служител на Белия дом, но се оказва, че той е бил заместник ръководител на някакъв отдел от 82-а година. Тоест опита му външната политика от преди 40 години. Едва ли има нещо общо с текущата реалност. Но е много лесно да кажеш, би служител на Белия дом казва, че повечето американци подкрепят Русия. Или, примерно, Тъкър Карлсон. Мисля, че той преказва повече време в руския ефир, отколкото в Съединените щати или където и да било другаде, защото това е най-популярният аргумент, който съм виждал до сега. Стартирах моя уебсайт с идеята да давам контекст на подобни твърдения, защото нещата не винаги са черно-бели. Не можете да кажете, това не е вярно, ето ги фактите. Емпирично, чрез проба и грешка, аз установих, че това никога не е достатъчно. Защото проблема е, когато говорим за дезинформация, за мисинформация и пропаганда, проблема е следния. В Русия трябва да помниш, че цената на това да признаеш, че нещо и да посочиш нещо като дезинформация е значително по-висока, отколкото другаде. Защото твърденията на Кремъл, че руснаците и украинците са един народ и затова Русия има
всяко право да воюва в Украина, е абсолютно невярно. И гражданите са изправени пред избор. Или да приемат това, или да и да кажат хората в Кремъл знаят, защото те ръководят тая държава. Или примерно да кажат, не, това е статия от Еди, кой си чуждестранен вестник и тя показва, че това не е вярно. Или просто да кажат, да, това наистина е така. И в крайна сметка те се оказват в ситуация, в която е ясно, приема се, че нещо не е вярно, но хората си траят и го приемат такова каквото е. Защото тези, които започват да говорят за това, защото вече не могат да понасят този вътрешен конфликт, вече не могат да го оправят, защото от март тази година това подлежи на наказание, наказуемо е с 5 до 7 години и затвор. Последиците са, че не става дума само да бориш дезинформацията с факти, но и с цената, която трябва да платиш за това. В Медуза ние имаме английска версия на сайта, ако искате можете да го погледнете, но ние наистина прекарвам много време в това да се борим с тези исторически митове, но разбира се, възниква и проблема с натрупването на ресурси, защото за Путин е необходима е достатъчна част от секундата, за да излезе с поредното подвеждащо твърдение или да използва една от любимите си фрази, като примерно неуловимо изкривяване на историята или нещо друго подобно. А отколкото пък на нас ни отнема време, за да докажем, че това е лъжа. Освен това, той го прави пред една аудитория от стотици милиони. А ние сме най-популярната медия в Русия с ежедневна аудитория около 1 милион ползвания на достъпвания на страницата, но това е несравнимо с обхвата, който имат официалните медии в Русия. Така че няма практически начин да придобием някакви предимства и поне до някъде да се изравним с тях. Да, и другото, което е достъпа до вашите медии. Често пъти ме питат, защо Русия не е забранила YouTube и Telegram. Примерно, Медуза в Telegram има два пъти повече абонати, отколкото най-голямата държавна информационна агенция. Имаме 2 милиона абонати в Телеграм. И да, би било логично Русия да забрани Телеграм, което тя между другото се опита да направи един път през 2018 година. Фактически цено забрани половината интернет в страната. Но дезинформационната индустрия в страната разчита на същата онлайн инфраструктура, с която работим и ние. Така че те няма как да забранят Телеграм без да се отрежат сами, да си отрежат значителна част от собствената си аудитория. Защото мисля, че това важи не само за Русия, но и за други държави. Повечето от съществуващи традиционните, от потребителите на традиционните медии са доста, така гледат доста под окона на младите потребители, които използват онлайн медиите. И това важи и за хората в Кремъл. И те няма как да забранят онлайн медиите, защото това е и тяхното средство да разпространяват своите твърдения сред по-младата аудитория. Ние в Медуза между другото, аз основно се занимавам с Медуза в момента и няма как да се занимавам конкретно с тази дейност, нещо, което правих години, да се боря с лъжите, които се разпространяват. Но така или иначе, започнах да мисля за
това като с дългосрочна инвестиция, защото по трудния начин научих, че дезинформацията може да бъде толкова ефективна, просто защото тя е основно насочена към емоциите, а не към разума, не към рационалното мислене. Това е като една силна дрога. Нали знаете, като кажа на хората, не използвайте наркотици, защото те са нещо лошо, това не работи. Същото е и с дезинформацията. Но започнах да мисля за това, защото една страна се бори с разпространяването на лъжи, от друга страна работя в Медуза и установих, че аз се провалих в борбата с дезинформацията вътре в собственото ми семейство. А в Русия това е един много особен проблем, защото милиони семейства, в това число и моето, имаме много близки семейни, роднински връзки с Украйна. И това е една от най-страшните последици от войната. Това разделение вътре в семействата. Защото, примерно, членовете на семействата от Украйна се обаждат на своите роднини в Москва и казват, руснаците ни бомбардират, и от Москва казват, не, това не може да бъде вярно, защото по телевизията казва, че руската армия конкретно се цели в военни обекти и нищо друго. Така че хората вярват на руската телевизия, не на собствените си роднини, което показва колко ужасяващо ефективна е дезинформацията в Русия. Но има и много по-важен фактор, и то е голямата, високата цена за тези хора да приемат истината. Просто дезинформацията е много по-лесна. Никога не е достатъчно просто да пратиш някой, който не е съгласен с теб, да прочете, примерно, твоята статия, където разобличаваш някаква дезинформация, някаква подвеждаща логика. Много често хора търсят в Google някаква информация, защото искат да се задълбочат по някаква тема и надеждата е, че някъде е там, дори да става дума за най-лоша дезинформация, ще се появи някакъв линк към верни факти. Така че тук не става дума просто за тези, които насляпо приемат това, което им казват от Кремъл. Нещата са много по-сложни. И с това се борих дълги години, когато си дадох сметка, че в най-добрия случай аз се опитвам да убеждавам хора, които и без това в голяма част от тези въпроси са съгласни с мен. Също така, когато търсих обратна връзка от моите читатели, аз в един момент казах какво да направя с тази част от моето семейство, което предпочита да слуша дезинформацията от Кремъл, отколкото да гледа истината. Задавал съм този въпрос на много хора, особено, примерно, когато става дума за пресконференции, да кажем, като тези на Путин, където всичко върви абсолютно едностранно и той буквално замеря всички със своите безумни аргументи, но в една среда, там където има доверие между теб и другата страна, както е примерно в едно семейство, имаш повече време да представиш, да защитиш собствения си аргумент. И понякога това работи. И се радвам, че в крайна сметка моята работа дава възможност на хората да имат по-добра информация, по-добри аргументи. И в крайна сметка си върша работата в среда, която е по-благоприятна за борбата с дезинформация. Да, много благодаря. Не исках да ви прекъсвам, но трябва да дам думата и на Венелин, за да минем след това към въпросите. Предполагам, че те ще бъдат многобройни. Благодарим ви много, Алексей. Беше много интересно това, което казахте. Така, връщаме се към България, където се намираме в момента. Предполагам, че тук проблемите са сходни. Тоест, първи ми въпрос
А въпрос е дали наистина това е така и Б, как се справят българските медии с борбата с дезинформация? Аз бих казал, че предизвикателствата са всеобщи, те са универсални. После можем да стигнем до регионалните и до националните, които вече са местните, които са много специфични за страната, но ще се така върна към това, което каза Софи в нейната презентация. Тя каза, че фактите отново са секси. Преди обаче да предприемем каквото и да било в тази посока, трябва да убедим самите журналисти, че фактите са секси, защото в тази страна, конкретно в България, но и в региона, и в света като цяло, журналистите все повече странят от фактите и се фокусират върху мненията. До степента, че търсенето на фактите и търсенето на доказуемите факти, подписи, документи, договори като доказани факти, вече не се използват в техния арсенал, защото трудно се намират, искат усилия, искат опит, в това число и журналистически, в проучването и това е много трудна работа и то съвсем не е секси. Така че вместо това отиваш, намираш си някой политик, държавен служител, официално лице, който би бил склонен да коментира тези факти, без още да ги проверим, защото нямаме време, нямаме пари, нямаме ресурси и така нататък. Може да е министър, може да е министър-председател, може да е президента, може да е нечий заместник, няма значение кой, но този човек започва да коментира фактите. И това може да бъде началото на поредната дезинформационна кампания. Защото официалното лице, публичната личност може да ви каже абсолютно всичко. Виждали сме го вече стотици пъти. Могат да ви излъжат, вие може да сте в ефир и няма да има никакви последици. Политиците много добре са усвоили вече тази игра. Те знаят, че журналистите нямат нито времето, нито парите, нито ресурсите да проверяват фактите. И те могат да си говорят каквото си искат, най-често това са лъжи. Ако имате официално лице, което е много добро в общуването, много добър комуникатор, тяхната претенция, че казват истината, много бързо ще пусне корен. Особено ако сте в ефира на мейнстрим медия, която има аудитория 500 000 до 1 милион зрители всеки ден. Дори и да имате начин да работите с платформа за сверяване на фактите и да я ползвате, пак ще ви е много трудно. Дори да опровергаете в последствие това, което се казва, лъжата вече е изхвъркнала, тя е приета от хората, от тези 500 000 или 1 милион. И как това става секси? Много е трудно. Защото журналистите обърнаха гръб на фактите, на търсенето на фактите. И тук вече се натъкваме на един всеобщ проблем. Когато през 90-те години аз бях студент, проблема с ресурсите в журналистиката като цяло и в нюзрумите вече беше предмет на задълбочение и дискусии. През 90-те всички се оплакваха от намаляващите ресурси в журналистиката. Така че хората в новинарските редакции, в нюзрумите няма достатъчно време, ресурси да си сверяват фактите. Нямат време да навлязат в конкретната история, да съберат доказателствата, неоспорими, кой какво е правил, документи, подписи и така нататък. Това беше още 90-те. Сега, 2022 година, нещата са още по-лоши, защото ресурсите са още по-малко и средствата за разпространение на дезинформация, на пропаганда са много по-мощни. Те са на разположение на абсолютно всеки, който поиска да ги използва. И това е една от причините да сме където сме в момента.
Това е всеобщия проблем. Сега минавам на местно ниво. България е демокрация през последните 32-3 години. За имате журналистика, трябва да имате свобода на словото. Ние в тази страна се опитваме със всички сили да покажем на хората какво представлява истинската журналистика. Тя работи с факти. Тя работи с доказване на нещо. Тоест, тя се базира на факти. За съжаление, когато имате аудитория, която в течение на поколения изобщо не е имал представа, що е то журналистика, която в някакъв момент е започнала да вярва, че журналистиката се свежда до свободното споделяне на някакви мнения, просто защото имаш правото да го правиш. Тоест, аудитория, която от много поколения вярва, че журналистиката не е нищо друго, освен мнения, е много трудно за журналистите да покажат, че не става дума за мнения, за факти. И в тази страна, аз мисля, че това е валидно и за региона, в който се намираме, е още по-трудно да направим така, че дезинформацията да се махне. Защото аудиторията продължава да вярва, че най-силният аргумент се намира в нечие мнение, макар и това мнение да чиста лъжа. А за журналистите в момента начина да се борят с нечие лъжливо мнение, което прилича на истина, е да се обърнат към друг човек с противоположното мнение и му дадат възможност да изрази това противоположно мнение в съответното предаване на следващия ден или след няколко дни. И така, изведнъж, вместо да имаме разговор за фактите и за истината, имаме една битка между противоположните мнения на двама души, които понякога слизат до нивото на размяна на лични обиди. И дискурсът е такъв. Няма факти, няма истина. Само мнение и хора, които не могат да се понасят и го показват в национален ефир. И в много аспекти това е ключът към борбата с дезинформацията в тази страна в момента. Журналистиката, аз виждам тук много млади лица, предполагам, че са студенти по журналистика. Ние трябва да направим така, щото да стигнем до сърцето на професията, до същината. Как да стане това? Като търсим факти, като даваме приоритет на фактите и документите, чак след това на хората и на техните мнения. Защото да бъдеш избран на някаква длъжност, висока в държавата, по никакъв начин не ти пречи да разпространяваш всякакви лъжи, които много лесно могат да бъдат доказани като лъжи. Спирам тук. Благодаря много. Да, мисля, че това, което казахте, много ясно стигна до аудиторията. Всъщност, равнопоставеността стана много трудно постижима, особено с надигането на Доналд Тръмп. Много е трудно да приемеш нещо, което той казва и да викаш след това специалисти, които да доказват защо това не е така. Трудно е да го наречеш лъжец и от тук нататък няма никакво място за равнопоставеност. В същото време не можеш да наречеш Тръмп лъжец. Така, въпроси имаме ли сега от публиката? Полина Грема от Финландия, работя за радиостанция. Имам около 100 въпроса. Щом са само толкова. Но искам да задам основните два, които мисля, че са и свързани помежду си. Говоря за българските колеги, за българските експерти. По какъв начин се приема руската пропаганда, руската дезинформация в България и колко подкрепа има в българското общество за Русия
в воденето на войната срещу Украина. Да, питате за ефективността на руската пропаганда в България и доколко българите подкрепят руската война в Украина. Да, на мен се пада да отговарям на този въпрос. Трудно е да се обобщава, много е трудно, но България по някакъв начин е отделена от останалите страни от Европейския съюз, защото може би това е страната, която е с най-големи симпатии към Русия, това от поколения, заради нашата история, заради руско-турската война края на 19 век, заради цялостния положителен сантимент на българите в течение на поколения към Русия и руското. Което, ако щете, е въпроси на поколенческа пропаганда и от страна на Съветския съюз, и от страна на българските власти. Така че да, тази пропаганда е сработила и бих казал, че най-голяма част от населението е силно податлива към проруските изявления, проруската пропаганда. И в същия ред на мисли към антиукраинския сантимент и антиукраинската пропаганда. Така че дори от тази гледна точка българското население и българската аудитория се отличава от останалата част на Европа заради историята на двете страни. Аз не съм статистик, нямам конкретни цифри, но бих казал, че по-голямата част от населението подкрепя Русия, особено ако излезете извън София. Ако си говорите с хора, които не са особено образовани, не са, да кажем, с висше образование, хора, които са с по-ниски доходи, но разбира се, това трябва да се докаже посредством статистика. Казвам го въз основа на разговори, наблюдения, които съм имал в течение на много години, въз основа на това, което виждаме като коментари в социалните медии и други платформи. Това е посоката. И отново България се отличава от голямата част от Европейския съюз в това отношение, до степен, че дори беше наречен троянския кон на Русия в Европа. И това беше дори още преди войната в Украина. Алексей, кажете за руското малцинство в Латвия. Кое е всъщност балтийската държава с най-голямо руско малцинство? Мисля, че това е Латвия. И да, руската пропаганда работи, дали работи ефективно с руските малцинства? Това зависи от много фактори. Възраст, географска близост до Русия. И горе-долу същото като в България по отношение на възрастовата категория, нивото на доходите и така нататък. Латвия, за разлика от България, обаче има и физическа граница с Русия. И това означава много, защото е много по-лесно да бъдеш принуден да приемеш руската гледна точка. Защото българите, които прегръщат руската теза за нещата, няма какво чак толкова да загубят. Представете си, след като Русин ви нарича братска държава, какво става пък тогава, когато има и възможността да навлезе на ваша територия, какъвто е случай с Латвия заради общата граница. Така че в Латвия това е много сложен проблем и за Латвия, и за рускоговорящото население в нея. Там всички си имат цял набор от сантименти, от оплаквания,
колкото по-близко си физически, географски до Русия, толкова повече шансове има посредством трансграничен обмен или консумиране на продукта на руските медии, ситуацията да се влуши. По изследователски причини, като търся примерно някакви статии, публикации в руски държавни медии, се казва, че всичко е блокирано в Латвия. Моя VPN е единственото, което ме спасява в това, при тази ситуация. Но аз бих казал, че емпирично. Да, окей, няма някакви доказани данни, но може би поне половината от руско говорещите латвийци не подкрепят войната. Те я възприемат като опит да бъдат манипулирани. И се борят срещу това, че се приема, че това, че ти си руснак етнически, значи непременно, че подкрепяш войната. И се борят с тази идея. Аз съм Анастасия Пейчева от Софийския университет. Мисля, че въпросът ми е най-вече насочен към Алексей Ковальов. Всички знаем, че в Русия не съществува свобода на словото до голяма степен. Смятате ли, че е реалистично и възможно ли е въобще да бъде възобновена, родена наново тази свобода? Вторият ми въпрос е, тук в България казваме, че това е войната на Путин, а руските граждани са невинни. Смятате ли, че това е правилно? Има множество източници, включително и вашата медия, Медуза, където може да се намери надеждна информация, информация, която не е повлияна от пропагандата. Така че правилно ли е да се каже в този смисъл, никой не е невинен? Благодаря, че споменахте това, защото това, което прави руската дезинформация толкова специфична, е не само и чисто пропагандата, а защото тя не подчертава и не популяризира конкретна политика. Точно обратното, примерно, ние буквално един месец трябваше да се борим с този мит, че руските войски не обстрелват цивилна инфраструктура. Дори когато показвахме снимки с разрушени домове, сгради и така нататък. Но държавните медии казват в отговор, еми да, обстрелваме цивилна инфраструктура, защото трябва украинското население да бъде тероризирано, за да ни се подчини. Добре, какво правим в този смисъл? Как отговаряме на това? И това често, между другото, се случва. Това е само един елемент, който много често изпъква. И не става дума за това дали всичко, което Кремъл казва, е вярно, дали всичко, което се казва от другите, е грешно. В крайна сметка не можем да кажем за... Или някой твърди... Трябва да вярвате само на нас, само ние говорим истината, но не е така. Не може един единствен да е източника на истина. И това... Но конкретно на въпроса ти за свободата на словото, да, не съществува в момента, но чисто емпирически знаем,
И е имало такива моменти през 2018 година, макар и кратки, по време на Световната купа по футбол в Русия. Когато руснаците видяха, че страната им може да бъде различна, поне за две седмици всички полицаи могат да бъдат вежливи и толерантни. Може да се вее флага с дъгата и така нататък. Тоест страната може да е различна и може да съществува свобода на словото. И да, ние поне се опитваме да държим жива традицията на свободата на словото, свободата на изразяването. Почти единствените сме, които отразяваме реални факти, но знам, че търсенето на свобода на изразяване, на точна информация е голямо. Така че аз лично съм оптимист. По отношение на втория въпрос. Ами, пожелавам ви да останете оптимисти. Следващия въпрос. Здравейте. И аз имам два въпроса, насочени към представителя на Медуза. На първо място, по отношение на ситуацията в Русия в момента, преживяват се много промени, икономически санкции, има протести. Много повече неща случват, отколкото в миналото. Стана дума също така за обявената мобилизация. Така че първия ми въпрос е, ще се случат ли реални промени в Русия в близкото бъдеще и по отношение на юрисдикцията и вашия проект, преводите на различни материали. Смятам, че това би имало голямо влияние и в държава като България, където ние се сблъскваме с проблемите на дезинформацията сериозно. Ще се опитам накратко да отговоря, за да може повече въпроси да бъдат зададени, пък и всеки да даде своя отговор. И така, протестите в Русия, недоволството в Русия, всеобщо недоволство бих казал. През септември стотици хиляди руски семейства научиха и то по трудния начин. Каква е разликата между това, което гледат по телевизията и това, което реално се случва. Защото преди този момент, преди септември, когато ставаше дума за частична мобилизация, което реално също беше невярно твърдение, тогава се разбра, че не само, че войната не е нещо, което се случва далече в някакъв си друг свят, не е някакъв футболен матч, който искаш да гледаш или пък не искаш да гледаш, а не е войната чука на вратата. Наистина и стотици хиляди руски семейства това го разбраха. Те тогава поискаха, от тях беше поискано да се включат тази война, да се бият на бойното поле. И така, когато се иначе се погледнат разните проучвания, 60-70-80% от руснаците поддържат войната, но фактически не ги питат точно това, а те ги питат, подкрепяте ли решението на Владимир Путин да започне тази специална военна операция, което е казано много по-различно, отколкото подкрепяте ли войната в Украина. Съвсем друго звучи. И така войната почука на вратата на хората и буквално ги попита: айде сега ще се включите ли във войната, готови ли сте да се биете? И те разбраха каква е разликата, какво е положението на руската армия, каква е огромната разлика. Това, което гледат по телевизията, едва ли не е някакво високотехнологично военно учение,
танкове и машини, които се движат бавно по бойното поле, не. Изведнъж ги попитах, ето сега е твой ред да се включиш, да сложиш униформата и да се биеш. Разбира се, не можем да кажем до каква степен, но това повлия сериозно върху общественото мнение, но пък и нямаме надеждни данни, надеждна статистика, но ние провеждаме такива проучвания. Всички данни, които идват от Русия, показват реално, че има някъде от 7 до 10%, които отказват изобщо да отговарят на подобни въпроси, на подобни проучвания. И пак не мога да кажа точно по какъв начин това обращение за мобилизация промени общественото мнение в Русия, но изигра огромна роля. Някои хора вече се оказаха в ситуация да приемат факта, че всичко, което им се казва по телевизията, е просто невярно. Благодарение на социалните медии, на Телеграм и други, ние видяхме всички тези истории на мобилизирани руснаци, които се опитват да избягат, които търсят начини за измъкване. Разбира се, всяка майка на войник има мобилен телефон или може би не всяка, но в социалните медии се появиха много информация за това как се оплакват войниците от условията в, на бойното поле и така нататък. И, понеже не можеше официално да бъде отречено всичко това, те казаха, добре, вие какво очаквате, нали, това е война. И така нещата стават ясни. Още, може би, два въпроса. Здравейте, аз съм Камила Бат. Аз съм стипендиант на World Press Institute, консултант в Южна Африка. Работя много с журналисти, точно в областта на проверка на фактите, разследваща журналистика. Моят въпрос конкретно или може би бележка е свързан с това, че е необходимо да се повиши медийната грамотност. Вие споменахте колко трудно понякога е собственото си семейство да убедите в определена информация. И така, въпросът ми е, ние журналисти трябва ли да играем роля в повишаване на медийната грамотност на нашите потребители и как да го правим? Благодаря, Камила, за този въпрос. Ролята на журналистите, поне аз смятам, че е важна. Но не бива да забравяме също, че това не е изцяло ваша отговорност. Това трябва да е едно всеобхватно усилие. Но да, журналистите имат своето място в това всеобщо усилие. Времето и така постоянството са неща за и търпението са неща, които споделя, така всички ние споделяме, т.е. да отделим достатъчно време, да проявим търпение към тези, които не искат да ви чуят от начало. Това е важна стъпка. Не бива да се отказвате, да достигнете до онези, които не са, които са трудни за достигане, да пробвате да ги накарате, да ви чуят, да чуят това, което имате да кажете, защото да, има много фалшиви репортажи, вече споменахме за това, но ако ние можем да обърнем по-сериозно внимание на абсолютно така легитимната загриженост на потребителите, може би и самите те пък ще проявят и ще отделят повече време да ни чуят. Не се ли гледа понякога на журналистите като на елитарни личности?
Ами аз ви показах едно проучване и повечето хора реално бяха изразили мнение, че журналистите служат на богатите. Аз не мисля така, разбира се. Знам колко е трудно да си журналист. Знам, че те вършат отлична работа. Особено сега в наше време, когато едва ли не всеки си мисли, че може да бъде журналист, но реалността е, че медиите като цяло или на тях се гледа като на служещи на цели, които не са целите и нуждите на обществения интерес, а по-скоро някаква елита, някакъв елитарен дневен ред. Това е възприятието. Миналата година на една конференция стана дума, примерно, че в България, в някои големи градове, като София, примерно, има ли такова възприятие, че журналисти са някакви елитни фигури от София? Ами да, имаме, нали, телевизионния екран, добре облечени хора, които общуват с други добре облечени хора, които са официални длъжностни лица, политици или бизнесмени, представители на институции. И съвсем естествено, като журналистите се общуват с тях, смесват се с тях, на тях започва да се гледа като на част от тези другите, от тези официални длъжностни лица и подобни. Но... Примерно тук един колега Иван, не го вижда в момента, но му се случи буквално да се взриви газов контейнер в непосредствена близост. Трябваше да сложи защитна маска. Обаче тези неща вече не ги виждаме на екрана. Аз, между другото, не знам за нито един български журналист, който да е в Украина или да е бил там. И така, все повече хората гледат на журналистите като на така добре облечени дами и господа, които общуват с други добре облечени дами и господа. И някак си хората започват да сливат образите и ги наричат някакъв елит. И едва ли, ако няма разследвания, ако, особено за злоупотреби с държавни средства и така нататък, които не се появяват в мейнстрим медиите, ако всичко това не се случи, няма и да се промени това възприятие за журналистите като елитни, като хора, които все едно не стоят на страната на обикновените хора. Още един въпрос последен. Питах се, Софи предложи някои решения за справяне с дезинформацията, например подобряване, повишаване на медийната грамотност. Резултатите на България по отношение на медийната грамотност не са много добри и затова на мен ми е любопитно да разбера дали нещо на нормативно законодателно ниво се случва за подобряване на устойчивостта на дезинформация и пропаганда. Благодаря за въпроса, но аз не съм конкретно специалист в областта на това какво се случва в България. Говоря за медийна грамотност в обща смисъл и като свързана също и част от образованието. Изследвам го на ниво Европейски съюз и общо държави членки. В крайна сметка всяка държава членка действа различно. Има големи различия, факт е. Но на европейски ниво се работи много за повишаване на информираността в този смисъл, след което реално се търси какво се случва на национално ниво, търси се възможност за европеизация или така стандартизация на европейско ниво. Преди
Така, споменахте Латвия и се радвам, защото Латвия е един от най-големите защитници на политики, насочени за справяне с дезинформацията, за възприемане на мерки и законодателство на европейско ниво. Ето това е влиянието на и активността на отделната държава, на отделната държава член. А по отношение на конкретно това, което можем да правим, разбира се, проверка на фактите, това е практика, която трябва редовно да се прилага от журналистите. Има толкова много уебсайтове, които помагат за проверка на фактите, които са, включват бази данни в областта на дезинформацията, може в Google лесно да ги намерите. Освен това, не бива да се доверявате повече на един източник на проверка на факти, отколкото на друг инструмент, който бих добавила и е свързан с медийната грамотност е, разбира се, развиване на критичното мислене. Това в крайна сметка е нещо индивидуално. Някои хора са много по-критични към комуникацията, идваща от правителствата. То трябва да се прилага всеобщо, този тип мислено, то трябва да бъде също така развито. Но това отново ни връща към образованието, което в крайна сметка е национално и е различно във всяка от държавите членки. Бих искал малко да добавя, понеже аз в момента работя като учител в начален курс на децата от първи до седми клас в частно училище преподавам. То е много избирателно. Учебната програма също се различава от учебната програма в държавните училища, защото да, преподава се така всеобщо приетата национална учебна програма, но учим и допълнителни предмети. Един от предметите, по който аз преподавам, е точно медийна грамотност. Обсъждаме този въпрос с децата, но това, за съжаление, е по-скоро изключение. Нищо подобно не е включено в учебната програма в държавните училища. Аз мятам, че това би било добре и то да се започне на всички нива от на основно начално образование, защото реално изоставаме и трябва да предприемем действия. То е много важно. Всеки ден, когато разговарям с моите ученици, виждам, че това им е интересно. Виждам, че знае много наясно с платформите, не казвам медиите, платформите, знае толкова много за различните платформи, за това как да ги ползват, много повече от мен, другите учители или родителите им, и това е добра възможност да се започне, добра почва, но не знам нищо подобно да се случва на национално ниво. Благодаря, Майкъл, Софи, Алекси, Венелин. Един чудесен панел. Благодаря ви много.